търмозят и ние сме свикнали вънка да просим и да спим по всяка нощ, а пък на зимата спим си в интернатите и в зимната ваканция, когато напуснат, спим вече, а по Сергиите и той 2 седмици вече в чулище караме си ваканцията. Да се отбранява. Да бъдат по-добре, да имам добро семейство, също да тренирам джуджуцу. Питам спорт. С какво сега? Младите хора са бъдещето на нацията, казват хората, облечени във власт. Така е, само че дали се грижим за тях и дали знаем техните проблеми. А те имат такива. Хазарт, алкохол, прояви на вандализъм, ширеща се агресия, употреба на опойващи вещества. Не е ли това бягство от действителността? Очаквайте тема с продължение.